първо да ви кажа добре дошли в Добрич и да ви попитам как се чувствате тук. Здравейте. Ние много се радваме, че сме днес в Добрич, че имаме възможност да пеем сред българска публика, пред българска публика. И това е нещо ново като изживяване, като музикален опит за нас. И това е нещо ново. Нещо ново винаги е добре. А как се чувствате тук в България, в принцип? Когато ни доведе в България, това е за нас просто празник. Разбирате ли, нещо такова винаги очаквано, винаги желаемо събитие, защото много обичаме България. Това е нашата прародина, нашите предци 200 години, както са преминали в Бесарабия. И ние се чувстваме българи на толкова, че когато доведаме тук, просто дишаме по нов начин. Както от дома. Да. И се радваме, когато биваваме тук, запознаваме с чудесни хора и просто се наслаждаваме с това, което виждаме, което изпитваме. Много добре. Само музиката ли е това, което ви води в България? Аз мисля, не е само музика, защото има нещо като култура, като общ език, общи песни. Всичко това ни, като нашето общо. И това ни води тук, защото ние се усещаме тук както дома, сред свои българи. Можем да общуваме свой език. Тези неща ни обединяват. И затова, и разбира се, и музика също. Тя е като част от нас, от всички българи. Ти си наследила перето от майка си, доколкото разбирам. Да. А любовта към българския фолклор оттам ли идва? Мисля, че да, защото когато бях малка, почнах да пея не български народни песни, а повечето поп. Обаче чух много, доста много песни от български народни от майка ми и мога да кажа, че се влюбих постепенно в фолк български и сега разбирам на колко много смисъл носи българския фолк, българската фолклорна музика. Това е цяла история за всичкия народ и важно да се пеят тези песни. При вас българския фолклор какво място взема в живота ви? Наистина едно голямо място. Искам да кажа, че съм родена в едно село, Украина. Село Чиши. Не голямо село, ама на толкова българско, на толкова с такива големи традиции, които всъщност и до днешния ден се поддържат тези традиции. И тези песни, които съм чула от моята баба, тя е била песнопойка в село, тога знаели всичките. И както каза Виктория, когато съм била дете, е такова, не силно съм усещала това и не съм учила песници, дори съм пеела някакви естрадни песнички, а после просто живота ме накара да чуя, наистина да ги чуя тези песни и да се опитам да ги направя и това просто променя един човек мисля и усещането и просто. И разбира се, че ну, така се случва, наверно, не е случайно, че моят живот е свързан с музика и с преподавание на музика, с деца. Това е, аз считам, това е най-прекрасното. Когато работиш с едно дете талантливо, което искаш да му предадеш нещо наистина ценно и виждаш какви плодове се появяват след това. И разбира се, че това е голямо просто щастие, наистина. И не само това село Чиши, като аз казах, това е моята родина, ама и в Тараклий, Молдова. Ну, всъщност, бесарабските българи, те си запазили много неща. Традициите и на празници, и песни, танци, носи, много неща такива, които не искаме да се остават винаги и ги предаваме с голяма любов и трепет, ги предаваме на нашите други поколения. Се надяваме, че ще живеят много-много още напреш. А този център, в който работите, вие основно бесарабски българи? Да, разбира се, център за работа с деца в Тараклия, град Тараклия, ама той е районен център, значи имаме деца и извън Тараклия в селата на района. Центъра имаме много различни направления, не само песни, танци, декоративно-прикладно изкуство. И журналистика, и имаме естрадни ансамбъл Хелиус, там рок, музиканти, много неща, но най-важното мисля, че
Ну, нашия център по принцип работи безплатно. Децата довадат и се занимават с това, което обичат, се развиват и се избират пъти, може би, за напреж. Но таланти имаме много, доста много таланти в Бесарабия. А български език как? Как се предава? Знаем, че има български училище там. Доколкото си спомням, съм чел, че в Тараклия е единствения български университет извън границите на България. Тъй като аз работя в управление на образование на район Тараклия и имам колеги, които се занимават с българистиката на района и как се спазва езика. В училища има изучението на български език, на българската култура, литература, история и всичките деца на район Тараклия имат възможност да изучават този език. Освен това, има много културни мероприятия, с които всъщност аз точно се занимавам. Това е организацията на етнокултурни мероприятия, фолклорни фестивали за съхраняването на традиции. Това е конкурси за млади изпълнители, също така опитваме се да го правим. И разбира се, има университет на Григорий Цанблак, който се намира в град Тараклия. Аз го завърших и след това имах възможност да кандидатствам за Велико Търново, където учих също като магистратура. И това ни дава възможност да пазим и в университета езика, в училища, в културни мероприятия, на различни нива, район, република и така нататък. В смисъл, има учреждения, в които това го има като цел да се спазва българското в района. По българска програма се преподава езика или каква програма следва? Смесена, защото има българско. Има разработена програма на нивото на Република Молдова, където работят в смисъл учители, докторанти и така нататък по български език. Те разработват своя програма, разбира се, с съдействие на България. Получават учебници, всички ученици имат достъп към тези учебници, изучават, като казах, и литература, и езика, и граматиката. В смисъл, те го правят в училища. А как споменахте преди малко за празниците, че традициите се съхраняват? Как отбелязвате там типично българските празници? Ето сега след седмица предстои 24 май, всъщност празника на славянската писменост и култура. Това е един голям празник за нас. Винаги се празнува доста, как да кажа, и голям концертна програма се изнася на районен, на републиканско ниво. Имаме винаги гости, и в това число от България гости, от Украина, от Русия, от посолствата, нали, които са там в Кишинев. Винаги в Тараклия имаме доста такова мащабно мероприятие, винаги. Имаме един интересен професионален колектив Родолюбие, който, ну, това всъщност нашата гордост. Те вече работят 30 години и те напълно съхраняват нашите традиции. И разбира се, че те изнасят концертна програма този ден, и не само в този ден, ама това е вече традиционно. И, както каза, вече ще довадат гости. Този празник и не само то, аз исках да кажа, например, за такива празници, както Лазарица или Гергиов ден. Да, на Гергиов ден ходят коледари, както мисля, че и в България, пеят коледарски песни български. На Лазар ходят момичета с кошнички и пеят пред хозяева песнички, да, като традиция. Абсолютно, тя е спазена. Както в България. Да, да. Та разбирам ли, че Тараклия е нещо като центъра на българщината извън България? Може да кажем в Молдова. В Молдова. Като в Молдова. Така, точно така е. Когато идите, се надявам, че можеш да додете на гости в Тараклия и ще видите, когато влявате в Тараклия, в самия град, написано център на бесарабските българи. Молдова. Да. Тоест Тараклия си го считам и като център, така и в Молдова всъщност има и други места, където живеят българи, но не компактно, както при нас. И винаги всичките българските празници те довадат при нас и празнуваме българските празници, като Денен на бесарабските българи, 29 октомври и така нататък. Повечето хора, които са гостували по един или друг повод, винаги се връщат с думите, че там се чувстват повече българи, отколкото тук ние.
Защо според вас е така? Нещо такова е останало. Самите хора са някакви, знаете, са принесли нещо такова просто, не знам как с каква дума да ви го изразя. Те са някакви особени, тези хора, нашите хора. Те са много обичат гости, много топло ги приемат винаги. Много открити, съобщувани. Нали? Няма никакви, да кажа, неща, дето да е затворено на всеки добре дошъл и така нататък, и мелината или баницата на масата и гарнето с виното или там. Просто тази топлина, която всеки го усеща, мисля, че това е най-важното. Чистия български дух. Да, казано, да, може би така. Някак български. То не е, може би, само в Молдова, той в Украина, има и в други държави, в които живеят българи. Да, не може да кажем, че само в Молдова. Просто то го има. Не можем да кажем, че за сега той е жив, този дух, и надяваме се да бъде жив още много години, защото в условията на днешната политика по целия свят има тенденция, по мое мнение, че културата на много държави просто изчезва по някакъв начин, постепенно, може би не веднага. Не, че това се прави специално, просто хората имат някакви други ценности, като менталитет хората избират материалното, може би и това също. Okay. Да. Нали, разбираме, че всичко се започва от културата, от духовни ценности. Това, на това се държи свят. А когато довадат при нас гости от България, това е за нас наистина, разбирате ли, ние ги посрещаме както свои родни хора. Явам се, че и вие тук така се чувствате. Точно така, да, да, наистина. Тук е част от прародината на нашите предци, даже когато влизаме в България, постоянно си казваме, ето от тук нашите баби, дядовци, да, са тръгнали в Молдова. Не знаем как това е станало. Не, че са много без проблеми. Това е сложно да станат хората преди 200 години с... Така си го представляваме. С каруци, с... Нямаше самолети, автобуси. Без да знаят какво ще бъде там, на чуждата земя, ама... Тръгнали, направили тази земя. Буджакска сега много красива и за нас тя е... гордост, мога да кажа така, и сега пазим там. И разбира се, България за нас също е своя. В някаква степен тя е нашата. Но ние сме българи навсякъде. Без значение, накрая така да завършим, отново да се върнем на конкурса. Какво ще бъде класиран? Предполагам, че ще останете с топли чувства от пребиваването ви в Добрич. Ами аз мога да кажа, че за мен е много важно да пея сред българите, независимо от това какви са места или не като цел. За мен е важно да почувствам публиката и те да ме усетят като човек с български корени. И надявам се всички да сме доволни, да получим някакъв позитив, да се обменим с музиката помежду си. И някъде е традицията, може би, за обмяна между нашите деца и деца от Добрич, да идват по-често тук за бъдеще и да има някаква връзка с Молдова и Добрич, поне с Добрич, да, може. Аз искам да кажа, че тези конкурси, те са наистина голяма стъпка напреш за такива деца, както, например, Аня, която тя е на 11 години и за нея това е изключително важно. Да види такъв конкурс на високо ниво, какво става, какво пеят, как пеят децата и така нататък. И разбира се, искам да изразя голяма благодарност на асоциацията на българи по света и по-точно господин Стоил Стоилов, който ни осигури тази покана и ние днес не тука. Наистина, това ни направи голяма работа и за напреж се надяваме и още за участие в подобни конкурси. Имаме на какво да се учим, мога да кажа, защото нивото наистина е високо и всички участници са много силни. И това е като най-важното, което ние в този конкурс взимаме, това е опит. Това е необходимо за нас, за тези, които ще идват, може би, в бъдеще. И за това така.